Здравейте хора и добро утро. В смисъл супер ми е умрял. Така, отивам да взема Тедито от гарата, моя проклет съотборник. След това нашия легендарен тапанар от миналия влог, Станимир Петров. И днес ще пътуваме към Румъния. Така че, определено ще има какво да се гледа. Ало, пристигна ли бе? Ами, влизам в гофа тъкво. На централна гара си, айде. Не сега влизам в колата, идвам. Еми, що бе, като музей, значи на централна. Идвам, айде. А, между другото, състезанието, на което ще ходим в Румъния, ние няма да вземем никакво участие. Просто отиваме, правим си кефа, ще се разбием от самолети, поне аз, нали, моя милост. И така. Ешкере. Не да очакваш, а? Така, бър. Так му ровно да си обрана, брат. Ще звъним ли на Станимира? Да. Ага. Дано да спи. Мирачка, дорогая, как дела? Аз го взех. Добре, да дода ли да ти донеса кафенци в леглото? Айде. Еми, събрахме се. Отиваме да го вземем. Той спава в влака, принципно. В момента, скъпи зрители, Станимир Петров отиде да замести едно момче. Нага. Как е? Трещи се проклетата памет, преди сме тръгнали. Не знам защо го снимам. А ти? Фучек там на гумите да направи. Фучек там на гумите да направи. Не, не. Душата ни просто точно пристигна, дами господа. Това е Станимир Петров за вас. Легендарния. Всички сме умрели, така че до после. Чая се да се не малко е. И така, обрахме ми багажа. Моя багаж. Я се обърните ли? Да. Поехали, ребята, поехали. Айде, мирика. Дорогая. Let's fly, man, I'm like choppers, choppers. Better cut those wrists, cold butter my fists. We fly as doctors, doctors. One out of a million, we'll reach those heights. Always had a feeling that I won't deny. Now what? Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks. Rise. Я гледай какво прави българин в Румъния. Първата му работа. А, бе, я не изпреварай, бе! Ей, мухло! Нието се придържите в дясно. Бам! Е, ти са седи кога ми кажеш, ти е та майката! Какво включване от Румъния само? Стига, бе, дера съм GPS-а. Тя дали имам гледалото изпъква ли бицарата или фейк па? Моята не, той не изпъква. Бах ти бицарата. Дай му! Окей, окей. Let's go! А? А? Ага. Давай, пускай, тискай! Дръж! Ко направи, бе? Беше пуши първа през. Не съм правил жилка на фу, брат. Диджай. Дръжай! Добре! What the fuck is happening over there? Добре! Окей! Hold the camera! Сега ще има драган малтис! Hold that! Добре! Опа! Not even warmed up, brother. First place! First place tomorrow!
sexy lady. Тез мен за блъкаша ма вземат 5 лет и... Те знаете, че в Русето и нещо 2,20, бе, мишките ги, аз нямам тези букуци. Аз ще ги ебам. Къде 27 цяли, шо е? 5,40, 5,40. Лева ли е, тъпанар? Няма, лева го обръща ми не е така. Това е мало, бе, брат. Всъщност, нощи отидохме до мола да видим къде ще е състезанието. Така не успяхме да разберем къде ще има място, за да се проведе цялото това състезание. Надяваме се сега, когато отидем, такова да има. И всъщност, с нощ имаше доста големи простоти и изцепки, които меят, че не успях да снимам. Но да донеска да успея да снимам някой. И той е тъпа нареда в същото настроение. Абе, брат, ти нямаш батерия, бе. Как ще нямам да заправиш алтаря, бе? Шо ме топло? Давай! Оти ме, айде. Оти ме. Брат, защо всеки вок трябва да е тъшак? Предния вок е тъшак, следващия вок е пак тъшак. Той е пак ще е вок, пак ще е тъшак. Той го има повече във влога ми, отколкото мене. Еми брат, защо всеки път той е повече във влога ми от мене? Защото той е по-харизматичен. Не разбирам. Е, ти беше много вярно. Миро, ти разбираш ли нещо? Да, не ме интересува. Йорна, най-смите. Onto the ground. Come on, man. Welcome, Jordan Tanchev, the Bulgarian beast. Bro, I'm so excited. I want to be my turn already. Don't even participate. Yeah?
Брат, ще изкуваме един фул аз накрая. То попушава ги на дупа. Аре бе, пендьо! Bear. How are you, my friend? Вземи си стойките, не те убия. Ти ги вземи, бе, бъху. Няма да ги вземи. Че ми вземиш ли стойките, мое другарче? Кай, колко пари ти дава? Знаеш колко пари съм дал аз? Колко пари ти дава? Да пара кенгуру. I drink ракия. Ракия? Ракия. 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 Next. Next? Next. Waffen Kulo. Waffen Kulo. No, Duote. Ön. Pizda. Pizda. Mati. Mati. Пошел нахуй твоя мать. Slowly, slowly. Искаш ли? Искаш ли? Да. Да. Ми. Да ми. Ядеш. Ядеш. Шпега. Шпега. Йордания. Йордания. Go, again. Again. Искаш ли? Искаш ли? Дай ми ядеш. Дай ми ядеш. Мой ашбек. Мой ашбек. Искам ли? Да! Мой ашбек. Мой ашбек. I just guessed. I just guessed. You are a fucker. Goodbye, guys. Goodbye, guys. Tomorrow night I'm gonna special. I'm gonna special. Бат, Юли, го вреда си, брат. Срам, айде иска. Няма да се къпи, жена. Кой не ма се къпи, ти си? Аз се шкъп си. Три дена сме тука, не си си скъпава, лайно. Кой бе, накър? Това да ми помириш къса да видиш. Аз гора с този мангал, не мога го стави. Ти не иска да скъпа, не са чай мок. Аз съм се къпал повече пъти от тебе, на срам. Кога, бе? Мъшо. Тъстро се скъпах. И сега пак се скъпах. Два пъти съм се къпал. Мършо бъргата. Чога се къпа са вчера? Сега колко пъти се къпава, Лайнар? Мачай малко, аз вчера се скъпах преди да тренирам още, бе. Насран. Аз вчера с още изкъпах. С още 24 часа съм нали вчера се скъпа, чака за 24 часа. Насран. Осран. Богомолга. Не къпа на дода. Чек, жо, бе. Кой ще умреш? Айде умира и ти. Кой си ли нас мърсите дрехи? Насран. Искаш да ти покажа тук чанта да тричивта гащи му. Имам тричивта гащи, пък съм сидял два дена така бърче с капо съм за три пъти бършам. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world, like an explosion. Окей, отново съм на мястото, на което посрещнах Тедо, изпратих абсолютно всички и време е да се прибирам на бяла, това моя влог приключва и да, до следващото видео.